Здравейте отново. По-малко от 48 часа до началото на балотажа на кметските избори, допуснатите от съда машини за гласуване пътуват към секции в цялата страна. Кандидат-кметовете, които ще участват, обясняваха идеите си до днес. Няколко министерства, поне една частна компания и ЦИК довършват последните приготовления, а утре е ден за почивка и за размисъл. Всичко ли обаче е готово? Наш гост тази вечер е Росица Матева, заместник-председател и говорител на Централната избирателна комисия. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Леко ще ви коригирам. Къде сбърках? Съда не пусна машините. Съдът каза, че за втория тур ние на практика сме взели преждевременно решението, защото ако се удостовери съответствието между двата тура, е възможно да се гласува с машини, каквото и се случи. И това се случи. Да. Добре, машините вече пътуват. От днес. Да. Кога е крайният срок и последната от тях да бъде в изборната секция и тя да бъде запечатана? Утре в събота трябва да бъдат доставени всички машини в избирателните секции и те да бъдат, там се предават и другите книжа и материали, подреждат се помещенията от секционните избирателни комисии и се запечатват. Така че днес са тръгнали машините за страната, а утре сутринта ще тръгнат тези за София и съвсем близо до София. Гарантират ли особено от Министерството на вътрешните работи, че всичко ще бъде по план и ще стигнат машините на време? Ами ние сме утвърдили транспортен план, който сме изпратили и на Министерството на вътрешните работи, и на Сиела Норма, по чието предложение е утвърден този план, така че трябва да стигнат на време. Трябва да стигнат на време. През седмицата обаче имаше брожение, че недопускането на машините миналата неделя е изяло гласа на стотици хиляди хора. Говоря и за проблемите поради естеството на вота, грешките, които се допускат, или поради друго естество, което е довело до това, че не може да се приеме една бюлетина. Иван Тодоров, професорът, който е от Сиела Норма, вчера или онзи ден беше на вашето място, той каза: може и да не има работа на Централната избирателна комисия, но беше по силите им да се обърнат към министъра и да кажат: моля ви, вие разпишете в крайна сметка, а не вашият заместник, за да могат хората да гласуват с машини. Няколко пъти обявихме и председателя на ЦИК и аз, че в петък на 27 октомври на проведена среща при председателя на Народното събрание в присъствието на вицепремиера Мария Габриел и на шестима членове на Централната избирателна комисия, министъра на електронното управление заяви, че няма да подпише решението за удостоверяване на съответствието. Защото? Сега той потвърди, че след като се е запознал с доклада, справката от ДАНС, е извикал заместник министъра, поискал му е писмени обяснения, който е потвърдил изложеното в справката на ДАНС, че е извършил тези действия. И по тази причина той няма да подпише това решение. Но какво се оказва, че в предишни избори, и то миналата година, такава практика е съществувала и никой не е имал проблем с нея? Ами не е имало и данни за такива действия. Не е имало, т.е. никой не е сезирал съда, за да се произнесе. Не е въпросът за сезирането в съда, на съда. Въпросът е в това, че този заместник министър, действията, които извършил на 25 октомври, поставиха под съмнение машинното гласуване. А преди не е ли било така? Преди това не са извършвани такива действия. Това, което е извършено на 25 октомври, никъде не е описано. То не е част от процедурата по удостоверяване на съответствието. Никъде в доклада, който е публичен на интернет страницата на Министерство на електронното управление за 29 октомври, който е подписан късно вечерта от заместник министъра, не са посочени извършвани действия в процедура по удостоверяване на съответствието. Той е повторил една процедура, която вече беше направена от Централната избирателна комисия на 20 октомври и няма причина да бъде правена дори и като тестова такава, защото в доклада е посочено, че всички действия по проверките и по тестовете са приключили на 24 октомври. И това, което е направил заместник министъра на 25 октомври, не е описано като част от процедурата. Т.е. то не е било част от тази процедура. Сега, машините вече пътуват, но отново професор Иван Тодоров казва, че няколко пъти от Сиела Норма са молили Централната избирателна комисия, когато се поръчват ролките, хартияните ролки за машините, да бъдат, цитирам, с диаметър 12 мм. Защото сега, ако е по-голям диаметър, те се развалят. Говори се за... Не говорим за това, че се развалят машините. Той говори за това. Той може да говори за това, но в крайна сметка не е така. Става дума за шпулата, около която е навита хартията.
След изменението на изборния кодекс в края на миналата година беше определено, че печатницата на Българска народна банка ще доставя и хартията за бюлетините от машинно гласуване. Веднага след влизането в сила на тези изменения, ние изпратихме изискванията на Smartmatic, които са производителите на машините, на какви изисквания трябва да договаря машината, диаметъра на хартията, на шпулата, всички данни. И отговорът беше? Отговорът беше, че в България няма машина, която да разролва ролките хартия с диаметър шпула половин инч, такава каквато доставяше Сиела Норм. И до момента няма такава. Сега, защо е направено това изменение и е записана печатницата на БНБ, че ще доставя тази хартия без да е поискано становището, дали може да достави хартия с такъв диаметър шпула, е друг въпрос. Но ролките хартия са част от удостоверяване на съответствието и във всички доклади на Министерство на електронното управление, Института по метрология и Института по стандартизация е посочено, че ролките хартия отговарят на изискванията и се удостоверява съответствието. И още нещо. По-широкия диаметър шпула е съобразен от печатницата на БНБ, като на ролките хартия е навита не 80 метра хартия, а между 72 и 75 метра, за да може диаметъра на самата ролка да не надвишава определения диаметър по изискванията на производителя. Добре, дано това не доведе до проблеми с съгласуването на машините, но имате ли в ЦИК обяснение за това, защо близо половин милион бюлетини са невалидни на първия тур? И какво се оказва от видеонаблюдението? Медиите, социалните медии сме пълни с видеа, които показват, че хората изобщо не се притесняват от това, че някой ги снима, за да правят на някои определени места каквото си поискат. Или по-скоро каквото трябва. Сега, хубаво е, че това са не много места. Масови 12 000 секции се гласуват, 12 300. Говорим за десетки секции, не повече, което е добре. Значи в останалите секционни избирателни комисии са свършили добре своята работа. Но половин милион бюлетини е сериозна работа. Секционните избирателни комисии са длъжностни лица, членовете, и трябва да носят отговорност за действията си. И виждаме, че вече има образувани производства на много от тези места. Действително, на местни избори има твърде много недействителни гласове, но това би следвало да се извърши анализ на причините за този феномен, защото това е и 2015, и 2019, и сега. Наистина трябва да има анализ какви са причините за това. Добре, да завършим тази вечер така. Ще имаме възможност да разговаряме с вас и по-нататък за по-спокойна атмосфера, да направим някакъв анализ на тези избори. Да, нека да пожелаем на избирателите спокоен ден и да отидат да гласуват. И утре добре да помислят. И на секционните избирателни комисии лека работа. И от нас. Лека вечер, приятна събота и неделя. Ще се видим скоро.